Ало! Слушай ме, Мишок, имаш 5 минути да дойдеш на табелата на Вайнвуд Хилс, но си си пари, бъди сам, имаме коли навсякъде, ако не си сам ще случи много лошо. Е, много минути. Внимание, ако говориш по табелата, този начин, да не стане, че ще изядеш табелата хуя. Табелата на Вайнвуд Хилс. Кой си ти сега тиева мамичката? Кой ми шок бе, педараче? Аре са, слушам ви. Аз ти внимавам как говоря бе, ти знаеш ли аз кой съм бе, ти знаеш ли баща ми кой е бе? Бах ти палячостите, невероятно бате, четирима души са се съврали. Ела сам, нали, защото ако дойде някой бате и четирима няма да стигнат. Казвай, какво искаш, мишник? Слушай ме сега. Ще ми викаш Златния или Дади, избери си. Слушай ме сега. Слушай ме сега. Значи, носиш пари себе си. Естествено. Сам ли си? Естествено, не виждаш ли? Където знава, бе. Един съм достатъчен срещу вас. Добре. Така, имаме една оферта за тебе. Очакваш покана да ми я кажеш ли? Обърни се. Това не е как да става. Обърни се и погледни на там. На къде на там? Ръката. А, мога пиш так, супер. Харесва ли ти? А така, господа полицаи. Кой? Да, не, не, слушам. Така. 40 бона и пиштака е твой. 40 бона? И забравяме за всичко това тук. Не, не, 40 бона няма как да стане. По-скоро ще ви прата хора, смисъл дайте малко по-сериозно. Да дадем по-сериозно за кое? Ме, 40 бона е абсурдно, но мога ви дам към 2к. Да ни дадеш 2к. 2к, да. Как ти малумен ли си? Как ще искаш 40 000 за пистолет? Да, ми ти едно фенерче си ходим тогава. Мен... Не знам. Тя една секунда. Какво правиш, палячо? Какво правиш, бе? Я дай пиштак. Това не е твое. О, имат още един пиштак, 4 души с пиштаци. Ей, какви сте страшни. Виж. Сега, тези снимки отида директно в Репел. Тук до табелата за Вайнвуд. Ще се разберат много лесно височини и работи. Аз подозирам, че вие сте куки, ще направя едно разследване. Нека подозираш, никъде няма. Стой далеч от колата. Няма да ходиш никъде. Кой си ти да ми кажеш аз какво ще правя? Да, дресня. Що не викнахте повече хора, така като гледам не стигате 4. Що бе, що така мислиш? Хубаво, добре, добре, какво искаш? 40 бона няма да ти дам. То пиштак не струва 40 бона, в смисъл той е старт. Чувал ли си оръжие да струва 40 хиляди? Каква ти е позицията в момента в града? Безработен, получавам социални помощи. Искам да направиш публично извинение пред цялата полиция и пред целия град за всички глупости, които си правил. А, значи наистина сте куки. Няма такова нещо. Да, защото всичките гангстери на света ще дойдат и ще кажат: брат, искам да се извиниш публично на полицията. Да, защото полицаите ни натегат нас заради тебе. А как ще ви натегат вас? Виж какво, аз съм кмет на този град. Запознат съм много добре с групировките. А вие не сте нито една от групировките. Ама никой не е групировка тук, бе, ние сме си едни момчета събрани. Да, вие сте. Значи, пистолета ми е при вас. Звъните ми от непознати номера. Искате публично извинение към куките, виж аз, това е обида към интелекта ми, към целия град. Градът трябва да ми лапа кура за нещата, които съм направил за този град, защото мен ако ме имаше, нямаше да има град. Или приемеш една от двете оферти или си тръгваме от тук. Ти решаваш. Виж какво, сещаш ли се какво се е случило, когато Австро-Унгария е поставила ултиматум на Сърбия през 1914 година и Сърбия не го е приела, не? Война. Първата световна, точно така. Виж се, за да мога да намерим някакво решение на ситуацията, аз доколкото виждам, вие искате... А дали ще има кой да отвори първата световна, ако не си жив, а? А, виж сега, това тук вече зависи от вас, обаче ти обещавам, че всичките системи за сигурност, които са навързани, това нещо няма да ви се размина. Има тракери, мракери, ватко, GPS-и, имей кодове. Предполагам си запознат. Така, има да. Плюс това, нали сещаш? Ето там, тук се вижда много далеко на хоризонта, има един остров. Ето много жужи контрабандата. Знаеш, че този остров технически е на моята фамилия. Насти ти. И мен това какво ме интересува? Еми, според мен не искаш да се поставяш в позицията, в която, примерно,
Чичо ми тръгва да търси тук какво се е случило с племенника му, който той е позиционирал за кмет. Ама, ти се ме интересува какво се е случило с племенника, нали, кой си? Моя, тебе не те интересува сега, значи, обаче, примерно нещо, като стане с дъщеря ти, с сестра ти, с майка ти, с жена ти, нали, тогава почваш да се чудиш. Особено с сестра ти. Значи, казвай ми, правим ли схемите или... Значи, виж какво, ти не ми даваш вариант, който ме не ме устройва. Не? Аз нямам за какво да се извинявам на града. В смисъл, имаш, ако трябва имаш, да бъдем честни, мисля, че полицията трябва да се извини на мене. Ме интересува за полицията. 40 хиляди... Имаш за какво да се извиняваш на целия град, за всички това една деца правила. Имам за... Моля! Мърля. Кой си ти да ми кажеш аз какво трябва да правя? Некои разрешения дал ли ти? Това е разрешение, не искам дори да чукам майка ти късно вечер, смисъл. Ако те запукаме 4 човека, дали няма да правим малко страха, а? Ема, не бе, запукайте ме, смисъл, аз пак ви казвам, според мен това не е оферта за вас. Обвиясли не е оферта за мен, но съм сигурен, че би трябвало дори вашите кухи мозъци да стигна до логичното заключение, че не е оферта и за вас, сеш ли са? Е, ако те разпаткаме, нали някой ще разбере за вас. Аре, паткайте бе, аре, да пробваме. Давайте, вие сте. Аре, прой. Ма ти си много смел на 4 човека, бе. Бедна ти е фантазията, давай пробай. Що в този град ги няма такива смелчаци като тебе, бе? Аре, пробай. Не, пробай, да верно, бе. Ей, куче, тебе. Което лая не хапе. Баща ми беше прав. Не знам, обаче такива смелчаци като тебе рядко се намират. Да, предложете ми трети вариант. 40к е супер много за пистолет. Освен това, вие не заслужавате 40 000 по никакъв това начин. Това е единственият и... друг пистолет, такъв регистриран в града, бе, Мишок. Не, той е един единствен и е мой. Той е на фамилията си ти. Обаче през много неща са минали за гозене на този пистолет. Ме не знам. Измисля го. Няма ти обяснявам през какви схеми сме минавали. Единия полицай е тежко ранен в момента заради този твой пищак. Знаеш ли, какво ще кажеш да отида да се разхода до РПУ и да видя дали е така? Няма никъде да ходиш. Трябва да предложете ми трети вариант. Те просто не работят. Пищака не струва 40к, вие не сте заслужили 40к, така че няма как да ги получите. И естествено, аз като човека, който е създал този град и е създал частния бизнес и е подобрил икономиката в този град, градът трябва да ми прави свирки по цяла нощ, разбираш ли? А, спри с тези свирки, никой не те пита, бе. А, не, просто значи, вариантите ти са абсурдни. Искаш ли да усетиш силата на твоя пищак в главата, тя? Айде, давай. Не, бе, давай, пробвай смисъл, давай, щом сте толкова надъхани, давай. Еми, 4 човека сме ти по-надъхани, не мисля, че ти само мога да ни вземеш тук. А, естествено, че не мога, аз няма и да се опитам, аз не съм тапак. Да ама и вие не сте тапаци. А не, бе, виж, аз... Значи, виж, ако без значение дали сте или не сте куки, би трябвало да знаете, че има един такъв психолог в това. Значи, той дойде, първата работа беше да ме диагностицира като параноичен социопат. Аз съм фундаментално неспособен да изпитвам същия начин, по който вие изпитвате страх. Не психопат, виж сега, искаш ли да не се обиждаме, господин тук, не полицай. Мотни малко, никой не те пита, тук нямаш право да говориш, така, слушаме сега. Аз ли нямам право да говоря, що говоря тога? Защото вие говорите, но сте предприели никакво действие срещу мене. Знаеш ли пред колко мъпи сме минали? Откраднали сме този пистолет, то много добре знаеш откъде. Да. Къде беше този пистолет според тебе? Ми не знам, батко, но мисля да отида да проверя къде е там протокола за това. Какъв протокол, бе? Протокол за краден пистолет ли искаш, бе? Не за нападнати полицаи, би трябвало това нещо, това е влизане с зон в РПУ. В смисъл, постарали сте се много да го отмъкнете. Е, значи сигурно си има протоколи. И след сега ще ходя да свидетелствам, направи ви снимки. Ма ходете си то стата, ако ще усетите силата на пистолета, няма да усетите стата никъде. Ама айде, аз нали ти казах, в смисъл, аз мисля, че ти много добре си даваш сметка, че вие печелите много повече от вас да бъда жив. Така че аз смятам, че в тази позиция няма абсолютно никакво основание да се страхувам за живота си, при положение, че вие ще изгубите, ако аз не съм жив. Никво ще изгубим, бе. Сега ще ти... Не. Или стрелят всички снимки, ти... или ти пръска мозъка, аз летя едно. Не, няма да ги изтрия. Виж сега. Ще се опитам да ти го обясня. Така. Периода... Ти огромно ще ме обясниш, така е, мърлю. Ама добре, да, аз ти казах, пробвай. Казах ти. Ма добре, бе, стреляй, бе. Ще ти пръска мозъка, аз летя. Не, няма да ги изтрия, давай, стреляй. Или ако искаш, мога да ми слушаш около една минута. Защо? Имаш една минута, давай. Така.
историческият период, в който ние се намираме в момента, е известен като големия мир, като великия мир. Защото повече от 80 години света не е водил война. Причината света да не води войни е, че е много по-евтино вече да се търгува, отколкото да се водят войни. Поради абсолютно същата причина, в момента вие имате много повече полза от мене, когато не ме стреляте, а когато търгувате с мен. Само че вашата търговска оферта е безсмислена, защото този пистолет, който е на 60 години и стреля половин път в секунда, всъщност не струва 40 000. И въпреки, че той е някакво такова семейно наследство и богатство, аз нямам никаква причина да ви дам тези пари, просто защото вие ги искате, за да запазят това наследство. На Калперико имаме имоти и неща, имаме всякакви такива работи, които струват много повече, които също са семейно наследство. И в крайна сметка мога да преглътна този пистолет. Въпросът е, че вие няма как да стреляте по мен отново, защото аз смятам, че съм в позиция, в която ако умра, ще стане огромен скандал. И вие няма да може да си намерите място. Освен това, ако ме застреляте, вие никога повече няма да може да преговаряте с мен и да търгувате с мен. От така гледна точка, абсолютно рационално няма никаква причина да се страхувам от живота си, без значение дали сте 4, 7 или вате тук цялото гето изсипано пред мен. Така че затова ви казвам, пробвайте да стреляте, ако ще стреляте. Ако не, да си ходим, но просто двете неща, които искате някак да станат, вие не сте отвлекли детето ми. Но, разбирате ли, аз губя някакъв предмет. Аз съм много рационален човек, който не се привързва към предметите си. В крайна сметка мислите, че не мога да си намеря друг пистолет ли? Вашата оферта просто няма смисъл за мен. Пистолет беше пазен от 4 полицая. Да, защото полицаите го пазаха, за да го изтъргуват с мен. Защото те осъзнават точно така. Само че полицаите, те не търгуват с някакви хиляди. Мисля, че те са толкова прости да ви върнат пистолета. Аз просто ще взема друг. Добре, господине. Така как са че... имената? Къв си ти? Господин, къв си ти? Слушаме вашата оферта за този пистолет, ако имате такава. Ма вижте сега, ако аз си получа пистолета обратно, аз ще ви запомня с добро. Ако аз ви запомня с добро... Няма как да ни запомните, защото нашите имена няма ги получите. Естествено, но аз много добре запомням дрехите ви, имам снимки на дрехите ми, на маските ви, така че следващия път, когато ви се наложи да бъде свършена някаква работа, пак ще ми се обади някакъв такъв анонимен номер и ще има, помниш ли оне пистолет, който ти беше върнат без да правиш публично извинение и без да ни дадеш 40 палки? Оне пистолет, оне път, когато ние наистина нямахме полза да те застреляме и поради тази причина ти нямаше причина да се страхуваш. Да, точно една ситуация. Сега, тази услуга, която ние ти направихме тогава, защото сме мега пичовете, ти ще ни я върнеш и ще ни я върнеш еди как си. Я ще бъда, ей да, вие верно бехте мега пичовете, сега ще направим връзката. Сигурни, че това ще стане. Моля? Как мога сме сигурни, че това ще стане? Как така, сме сигурни, че това няма. Обяснявам ти го много рационално. Слушай са. Значи, аз вече не съм в политиката. Политиката ми завръзва крилцата. Сега, мене вече крилцата са ми отвързани. Което означава, че аз всъщност мога да се съсредоточа върху нещата, в които съм добър. Аз нямаше да бъда човек, който съм, и нямаше вие да имате полза да говорите с мен и да преговаряте с мен, ако аз не върших работа. Сещате ли се първата сцена на кръстника? Дон Вито седи и идва гробаря при него и гробаря разказва как двете момчета са погаврили дъщеря му. И Дон Вито казва, справедливост не е да умрат, защото дъщеря ти е жива. Дон Вито е справедлив и точен и затова е човека, който е. Поради същата причина аз не съм Дон Вито, но аз съм справедлив и точен. И когато вие имате нужда от услуга и вие сте ми направили добро, след това ще дойде на вас ще ви направя добро. Сещате ли се? И само това не е предложението ви. Аз мисля, че това е най-доброто предложение. Да бе, вие сте в пълното си право да не се съгласите. Аз просто ви казвам, че двете неща, които искате от мен, няма как да ги получите. Ще сега. Споразумявам се за 10 000. Аз ти казах, имам в себе си 2500 и 750 долара. Нали ти как ме ценуваш пари, бе? Еми аз носа пари, вие не сте казали колко пари да носа. Ти колко мислиш, че ще ти вземат за един пищак, бе? Ти този пищак лично за колко би го продал? Аз ли? Ти да. Принципно той за мен е безценен, но със сигурност безценен. Нали каза, че не ти трябва, мога да си вземеш всичко друго. Да, това колко, каква е... примерно сантименталната стойност на нещо и това дали не ми трябва или ми трябва, не са неща, които се изключват взаимно. Ай, за какво ще трябва този пищак? Ами, за да подпомагам полицията на града. Кой подпомагате? На полицията? Да, за да подпомагам полицията.
Що подпомагате на тези ми шоци? Значи няма да се разберем така, ако ще видим, че им подпомагате на тях, то по-добре си остане за нас това нещо. Ами може би да, обаче вижте, не, необходимо е полицията, техните заплати идват от общината. Аз като човек, който е... Ме е без отиват, а, да, добре, добре, да. Окей, добре. Тията ти прасета, за нищо не стават. Ако ще ви даваме този пистолет да ги защитавате тях, това значи, че патката и по нас. Не, не, не. Не да ги защитавам. Ами, какво правите? Занимавам се с моите неща и защитавам моите хора, така че моите хора да могат да създават работа на полицията и полицията да оправдава своите заплати, разбираш ли сега? Защото иначе, ако няма престъпност, няма полиция. Реципрочно е. Създава се вакуум. Вакуума не е хубаво нещо. Вакуума не издържа дълго. Еми, айде да го направим така, че да няма полиция, па да няма престъпност, искаш ли? Ама няма, защото това така създава вакуум за полиция и тогава изведнъж се появява полиция. Полицията е супер ценна, супер оценена от обществото, изкарват още повече пари. Не, така, липсата на полиция всъщност оправдава полицията да изкарва мега много пари. Докато ако има някакъв баланс, който примерно аз и моя златен пистолет създаваме, и тогава вече има баланс. Тогава ниските заплати или средните заплати или високите заплати на полицията са оправдани. А, и колко са им заплатите на тези прасенца? Нямам идея, изкарва там някакви 250-350. Как ще изкарам 250-350, бе? Паралиса. Аз изкарвам толкова. Аз изкарвам 50, не. Нормално ли сте, аз изкарвам толкова, като си бачкам, няма значение какво бачкам. А те си жертва живота по цял ден и взимат някакви мижеви пари. Е, тъпи прасета, не се научиха как да се оправят живота, ей. Да, така че не, вие, в смисъл, поправете ме, ако бъркам, вие наистина ми казахте носи пари, не ми казахте носи 40 хиляди. В смисъл, obviously, когато не уточните количеството пари, които човек трябва да носи, той смята, че парите в него би трябвало рационално да стигнат. Неква друга офертичка, имаш ли? Не, смятам, че тази е доста добра. Тази смяташ, че е много добра. Навите ли сте? Ама ние сме сериозни момчета, на нас няма да ни е нужна помощ. Е, добре, не се съмнявам. Тогава предлагам кой откъде е. Задръжте пиштака и така. Не, не, вече след тръщата няма как да стане кой откъде. Или приключваме нещата, или приключваме нещата. Да ми дай да приключваме нещата тогава. По различни начини. Кой както си го разбира. Да, ще ме стреляте ли? Давайте вече, защото... Да ви стреляме, искате така, не? Ми, нямам, вие казахте, че искате да ме стреляте, аз все още смятам, че няма смисъл, на 29 съм. Искате на 29 години да приключи вашия живот, не? Еми, естествено, че не искам и аз честно казано смятам, че рационално няма полза никой от това моят живот да приключи. Но ако вие сте го наумили, сега това нещо е извън мой контрол. Ако очаквате да тръгна се унижавам и да ви моля за милост или нещо такова, просто няма как да се случи. Аз съм гор човек, възпитан в горда фамилия. Добре, ватъце, слушаме сега. Приемаме предложението ти. Обаче има някои идейки да добавяме към твоето предложение. Ето, виждате ли търговията как става? Преговорите, всичко се свежда до преговори. Слушам ви, какво искате? Значи, след време ще ви се обади и пак анонимен номер и ще получите един кодов сигнал, запомнете го много добре. Слушам. Знаете ли как е кодовия сигнал? Как? Пясък 1-2-3. Запомнете го много добре. Пясък 1-2-3, запомни. Колега, мятай патлака на земята и да бягаме. Иди му го давай на този мишок. Да очаквам ли скоро това обаждане или ще бъде в... Unforeseeable future? Тогава. Добре. Когато тогава. Може да разчитате, момчета. На каквато помощ ви трябва. Да се надяваме, че е така. Безлихвени кредити, автомобили, жени, да, наркотици, обири, оръжие, каквото ви трябва. Само звънката и го правим. Да, не да мога. Да, всичко е в мен. Айде, господа. Си. Всичко точно. Сигурен ли си? Слушам. Да, стиснем ръцете като хората, честни бизнесмени. Мамка му чувам сирени! Мамка му! Чакай секунда. Обърках. Ела бе, аз си стиснам ръцете. Това беше страхотно. Просто ми скликнах, трябваше тук да цъкна. Там са!